В една красива нощ застанах край морето да слушам плискането нежно на вълните, да гледам лунен прах, посипан от небето, как стеле сребърна пътека над водите. Дъхът на окосената трева достигаше до мен, примесен с аромата нежен на цветята. В прелестите на планетата Земя роден, и аз бях земен, както всички на Земята. За мен не бяха чужди с шеметните красоти, Балканите, горите и сочните ливади, безбрежното море, пенливите реки и хората, усмихнати и вечно млади. Трептя с трептенето на светлината. Угасвам примирен с залеза на вечерта. Цъфтя, когато виждам цъфнали цветята. Горя с огъня неугасим на любовта. Горя с огъня, запален от небето и с Божията чудна благодат спасен. Аз хваля първоизвора на битието и му принасям благодарност нощ и ден. Благодаря, когато буря се извива, огъва клоните и свири в листата, когато дъжд от облаците се излива и дава плодородието на земята. Благодаря за трепета вълшебен на звездите и за невидимите светове, потънали зад тях. За малките деца в пелените, на младостта за чистия, безгрижен смях. Благодаря му за омая на зората, за тихата мъгла в утринните часове, за блясъка кристален на росата и зимните непроходими снегове. Но най-съм благодарен за Голгота, където е победата над Сатана, за книгата прекрасна на живота, в която е записал нашите имена.